Здравейте с Видео Коктейл Клуб. Днес заедно с вас ще обърнем внимание на Dead Man's Fingers, един от най-лудите иновативни ромове, създаден от Cornwall, за да партнира както на тяхната кухня, така и на духът на Cornwall. Ще направим напитката Tropical Storm, която се състои от 60 мл. Ром Dead Man's Fingers Mango. Още 10 мл. Ще допълним с джинджифилова бира, която е основният агент след рома в тази напитка. Ще разбъркаме, за да смесим съставките. И идва ред на украсата. 2 стръка мента за аромат, както и резан свежо манго. Съставките може да откриете на VDBG. На здраве!